что ты умрёшь. Средняя пактил там, если центрально. Заводи себя на сам, барниса на зарево, барниса, рекнется с левее от центра. Кстати, измышлятельно. Сата. Я изчистил директ на фоги. Браво. Иди тук.
Мишка, няма ли фаул? Thank you.
Aqui, Breno, açude. Are. Али, успокойся! То никой не го подкрепя. Thank you.
Аре! Е, тук бяга балничко. Да,
си я самичък си е... Кой това... Паник. Ай, на турист.
Иначе браво! Дай му посади. Сега тук самичък. Thank you.
Свърши, свърши. На който е пас, бе? Почекаш ли, човек? Бавничко отиват към тази топка. Да, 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 да
Прави така нещо. Не, ти е добре да спрятам. Браво! Лицията тук на земята е вистина. Аз боля с пицък. Право! Ти да спи на година. Да спа, е! Юпа, окей. Юпа, окей да обръщаш мача. Чай, че усе му. Няма по-по-по. Е, ще да е няко. Няма мета. Не го си мета. Ти ще даде това Юпа. Няма по-по-по. Аз сега не съм виждал от първия. Съм виждал, има един на кипса. Да, преди. Ей, сега са купи нови мая, също. Сега са купи някакви нови. Ма те сега ме дори там ще се стълваш. Да, тук. Ай, ще на бей! Ай, по-дин. Те играем, а там. Това е това. Ладно, много мязаш на ми. Ето, ще. Ай, да това е това. Това ще си първия, по-дин. За позитивно на градата. Подкрил за следите.
Мали! Е, Жоро, всичкото хубаво, но подай на време. Не беше излезно. Ами ти си че с тебе. Да, но е хуйня. Не го чакай да се изпреда. Да та смачка в горе. Може да размята. Да си кажа, че от нас това. Да, май. После ще му им сок. А, не, не. Че езикота да няма. Пета, айде, пета, пета! Виж ги сега тия двамата, като седят и покоя да са. Той е едно мърчен, че ги има голова. Това е знам. Той е колега на вас. Той е тази колега. Той е колега. Той е мърчен, че ги има голата. А добър ли е? На кой? Снятък на това. Лицето му беше зелено. Аре, бе!